Всяка година по това време отводнителният канал или така нареченото дере в района на пазара се превръща в джунгла. И сега ситуацията не е по-различна. Буйната растителност буквално е превзела съоръжението, простирайки се по цялото му протежение. Това не прилича на отводнителен канал. Това прилича на обществена тоалетна, на сметище и на ботаническа градина. Пълно е с какво да ви кажа, пък мирише, не мога да ви обясня. Канала от години наред се чисти само един път през лятото и то късно през късно лято, дори през есента, когато вече е много обрасла тревата, много е голяма, големи са и храсталаците. В същото време оттам минават и много деца заради училището в близост. Минават всеки ден до 15 до 30 дни ученици, което е страшно за тях, може изми да излезат от водата. Ето училището е тук. Това е гимназия в сграда, в която има две училища се помещават. И от първи до 8 клас и гимназията е тук. На какво прилича ми това тук отдолу над стената? Никой не го чисти това. Моята молба и призив е към общината по-често да се почества поне 2-3 пъти през лятото, за да бъде и гледката по-красива и да ни ползват безопасно и да не се натрупват есента и толкова много листа от дърветата става още по-трудно за почистване. От отдел екология в общината обясниха, че подготвят писмо до авторизираната за целта фирма, с което да възложат почистването на канала. Град Кърджали има доста зелени площи, има доста обществени места, които са доста важни за населението, защото се посещават. Това са паркове, детски градини и първо възложихме тях, където има по-голям поток от хора, нали? и за това в момента се възлага почистване на дерето. Уверенията са, че това ще се случи до няколко дни.